програма Творчески инициативи. Авторският перформанс Театър от пясък на актрисата Майя Кисьова е създаден по едноименната и книга. Партньори на проекта са Театър Надфис и скулптурата Рафаил Георгиев. Премиерата на перформанса се състоя в Общински културен институт Дом на културата Красно село. Реквизиторът прахосмучи бурето от кораба декор на бурята. Това буре беше играло от пиеса в пиеса години наред. Без вина виновни, бая си на бълхите, Боб, бившата мис на малкия град. Сега го искаха за бурлеска и реквизиторът беше притеснен. Малко бурно беше предчувствието му. Дано оцелее бурето ветеран. Дожничката по костюмите се събужда внезапно и се шлигва в банята незабавно. Миризмата на лисици е проникнала дори в сани. По стените на ателието и висят плакати от лисичета, лека болка, Лисан философ, ловната дружинка, Лазарица. След сушоара жената сяда зад статива и с огромно удоволствие добавя към изоставената от седмици скица на костюма на Лисан един пълен